Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. В първата му част ще разположим втората част от обзорния филм, който направихме за 23-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2019-та. От 9 до 19 май Велико Търново беше фестивал. Миналото предаване ви показахме първата част от обзорния филм. Днес предстои да видите втората част, така че оставим ви в атмосферата на Велико Търново по време на трите музикални форума. Те се проведоха под егидата на ЕАВ и с подкрепата на Община Велико Търново. Участваме за трети път в тези фестивали. След големия успех на Балканския шампионат по фолклор, решихте да премерите сили тук, да, така ли? Точно така. Кога е създадено Кюстендилче? То е създадено през 1997 година, но с годините децата завършват, да речем, 10-11 клас, напускат, след това започваме пак с по-малки и така години наред. Днес се представихме с така наречените кюстендилски ритми и шопска китка. Това са два танца от шопската етнографска област. Освен на българска сцена, на чужда играли ли са тези деца? Да, само нема месец, когато бяхме поканени в Охрид, в един фестивал, който за първи път се организира, като български деца пеят и танцуват на охридска сцена. А до тук кой е най-големият успех, който кюстендилчи са постигнали? Най-големата награда – Гран При в Хисар. Благодаря ви от сърце. Ние по принцип харесваме организацията в град Велико Търново. Живот и здраве, може би пак ще се върне. Ще ви очаквам. Благодаря ви.
Съставът е млад, в смисъл от близо година функционира. Искаме да се утвърдим като такава група. Затова сме много развълнувани от това, което успяхме да спечелим на Балкан фолк Велико Търново, както и на националния шампионат по фолклор. Перистера, това е гълъб. Такава крепост има в град Пещера, която е много красива. Това е старо някогашно име на град Пещера. Пеем за удоволствие, преди всичко за удоволствие. И сме много щастливи и много изненадани от този успех. Реших да се включа в този състав, тъй като много харесвам изпълняването на народни песни на няколко гласа. И яка пеем. Кога се занимаваш с фолклор? Близо 12 години вече. От първи клас? Така е, да. Живеем в един град. Града има много традиции по фолклорното пеене. Аз лично се занимавам много от малка с пеене и когато разбрах, че се сформира такава група, благодарение на господин Куцев, веднага с удоволствие отидах. И това, което правим за близо една година, за нас това е голям успех, голяма радост, голямо щастие и се надявам така да бъде за бъдеще. И винаги, даже групата да стане и по-голяма, за нас това ще бъде голяма радост. Кому ще жриш, да връщаш, кому ще да запрес пива? Кому ще да запрес пива? Кому ще да Бог да думаш? Води днес тук. Днес ни води фестивалът, на който имаме възможност да покажем това, което можем да правим, хората от нашия край. Стари хора, които са запазени в оригиналния им вид и ние точно това правим, показваме ги по най-добрия начин. Кои хора изпълнихте? Урманли, Копачка и Гайда Васи. И наименованието е много трудно да се каже точно откъде идва, защото те са много стари. Двете хора са от Егейска Македония. Едното хора от Вардарска Македония. Хора, такива каквито ги играят в момента и в Северна Гърция, ние ги запазваме в нашия край, в Македония също. Костюмите са ни оригинални, пак от Пиринския край. Какви други участия има от този състав? Кога е създаден? Малко повече от историята? Около 8 години съществува под тази форма. Ходиме всяка година на по няколко фестивала. Участвахте в Балканския шампионат по фолклор, нали така? Да, участвахме. И където и да участваме, прави впечатление, оставаме някаква следа. Благодарим много, че ни оценявате и тук. Трети път сме тук. Миналата година през месец май бяхме тук в Търново, а след това лятото бяхме в Поморие и на двете места бяхме отличени с медали. За нас беше удоволствие. С какви танци се представихте? Представихме тракийски танц за първи път на вашата сцена. Thank you.
година. Това е първото ни участие на фестивал. Предстои ни участие в фестивал във Варна с нов тракийски танц, който за първи път ще покажем на сцена. Също и с шопски танц, който пък миналата година видяхте тук при вас. Благодаря ви за това интервю. Радвам се, че отново уважихте форума на ЕАВ и до скоро. Благодарим и ние. С удоволствие ще заповядаме пак. Създаден преди около 55-58 години. Към състава танцуват в момента около 30 човека. И към Балкан има 4 подготвителни групи. От детска градина до големи. Днес колко представители на град Дряново стъпиха на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк? 110-20 там някъде долу-горе. Всички се представиха отлично, но представителният ансамбъл спечели номинация за Гран При. Как приемате това отличие? Първо благодарим за високото отличие. Колегите, аз и господин Кьоровски се стараем много да получаваме такива отличия. Представихме Ние от Чуплука, танца е на хореографа Димитър Манов и преди това са Плодородие с копаница. Какви други постижения има ансамбъла? Ансамбъла има постижения от Южна Корея, има постижения от Франция, от Алжир, Италия, на много места. Гърция, Румъния. Световната купа по фолклор Велико Търново е сред най-новите инициативи на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАВ. С тази годишното си четвърто издание форумът отбеляза засилен интерес, повишено качество на изпълненията и отлична сценична култура на участниците. Високи оценки на журито по критериите, сложност и качество на изпълненията, визия и сценично поведение заслужиха десетки от регистрираните за участие колективи. Сред тях 6 състава станаха носители на номинация за Гран При на Световната купа по фолклор за 2019 година и заслужено се наредиха сред претендентите в крайното класиране за най-високото отличие на международния фолклорен конкурс. Високите отличия, които спечелихте, уверявам ви, че те са напълно заслужени. Радвате ли се? Да!
как се стига до тази купа? С много амбиция, труд и може би желание. Най-много желание. Това е танцов състав Луди млади от град Шумен. При средно училище Сава Доброплодни. Голяма част от тях са с профил хореография, имаме с профил рисуване, с профил информационни технологии, с профил музика. И това е един невероятен състав, който се създаде преди 8 години. Миналата година един от най-големите ни върхове бяхме в Испания, в град Сидже, в Световната купа по танци и там взехме естествено първо място и златни медали. И така беше невероятно чувството ни. Това е може би най-големият ни връх. С Еврофолк ние това с нощ така събеседвахме с състава. Това ние за четвърти път не се явяваме. Да, за четвърти път не явяването почнахме, значи, преди 5 години. От 5 години ни отлъчно сме на всяко едно издание. И тук, и в Хисари. Днеска представихме коледари на хореография на Тончо Тончев, средногорки по хореография на доцент Георги Хинов. Последният танц, който представихме, беше дунавски танц по хореография на доцент Георги Хинов отново. Какво искате още да постигнете с тези деца или на какво искате да ги научите? Да обичат българското, танца и да уважават себе си и колегите си. Това може. Как се случва това? То е двустранен процес, както и те ме учат на много неща, кога съм прав, кога не, така и те между тях си. Танца ги сплотява. Танца ги сплотява, той не я разделя понякога, така че общо взето около фолклора се въртиме, което е най-важното. Нашите състави са Авае, Гоуран и Зарияб. Group in 10 years ago start. Започнахме дейност преди 10 години. Имаме много участия в различни фестивали по света. Музиката и танците, които представихме, са кюрдски. Свирим на томбак, даф и тар. Танците, които изпълнихме, са Гариан, Фатах и Чапи. Хареса ли ви България? България е много приятна, много красива страна. А Велико Търново е много хубав град. И българският фолклор ни хареса много.
за първи път идваме и в момента сме целият колектив много щастливи за голямата награда. Благодарим на журито за високата оценка. Тази оценка ни коства много, много работа, много труд сме дали. Репетираме често, имаме изяви просто. Колектив Асамбъла на 5 години вече и имаме доста изяви. Бяхме на Хисара. Там спечелиме най-високите награди. Имаме препоръка за Слънчев брег, там на Свети Влас. И там спечелиме най-доброто. Есента миналата година бяхме на Китен. И там ни дадоха най-голямата награда. Значи, щом такива голями награди и купи, и грамоти, и златни медали, заслужават тези хора похвала. Какъв репертуар представихте на тази сцена? Този репертуар, за разлика от миналите фестивали, е нов репертуар. Слови и песни се представяме. Това са песни, които са обработки от нашия си край, македонския. Да ви обясня моето щастие за наградите. Изключително. Знаем, че това е много силно състезание и сме доволни за многото награди, които получихме. Благодарим много. Театърът е създаден наскоро. Ние сме много млад театър, но вие сте срещали и познавате отпреди нашите солисти, танцьори. Ние сме ансамбъл с много талантливи участници. Правим опера, мюзикали, академичен балет и шоу. Името на вокалната група е Людовик Шпис. Людовик Шпис беше велик тенор на Румъния и по целия свят. Днес всичките ни певци в ансамбъла са оперни солисти, много са талантливи. Те могат да пеят всичко, всякакъв вид музика, но обичат фолклора и затова са тук на този конкурс, разбира се. Бяха и на български език. Благодарим ви. Да, учихме доста, за да изпълним тази песен, но им хареса. И сега говорят български всички. Танцорите какво показаха? Какво е специфичното в техните изпълнения? Folklore dancing is adapted to folklore. За танците. Те са адаптирани към фолклора. Не са автентични фолклорни танци от нашата страна, но виждате ли, ние правим много модерен мюзикъл. Етно мюзикъл и искаме да представим този фолклор с много модерен стил, етно стил. Това е начинът, по който да достигнем до сърцата на нашите деца. We have some
gala, a lot of gala. Участвали сме в много празненства, празнични концерти или спектакли, фолклорни събития за румънска музика, за най-новите хитове по света. А сега подготвяме академичен балет, мюзикали. Имаме много, много богата програма, но ще ви поканим в Румъния и ще видите. Участваме за пръв път. Били сме и на световен шампионат, и в Светия Влас, и в Приморско, и в Китен. Бяхме в Хисара, бяхме... Почти всяка година си избираме най-престижните фестивали и работим усърдно. Днеска участваме в световната купа за фолклор, защото мисля, че всеки ден ставаме по-добри. Ставихме капанско веселие. Подготовка за празника, имаше баници, кисело мляко наливахме. Нашия регион е известен с киселото мляко. Капанката е успяла даже в мрачните години на турско росто да запази своята носия. Нашите ризи са на повече от 150-200 години. Имаме автентични, моята е също автентична. Всичко се е правило на ръка. Шевиците, имам чувство, че има нещо свише от космоса. Сега няма кой да го направи това нещо. Доволни ли сте от това, което постигнах? Ами да. Знаем, че сме направили нещо и сме добре оценени. Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година. В едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. След оспорвана надпревара в конкурсните програми на 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2019, решението на журито за крайното класиране на номинираните състави и в двата форума беше обявено по време на официална церемония, която се състоя в края на последния фестивален ден с конкурсна програма 18 май. Награждаването започна с връчване на специалните награди. Наградата на основния медиен партньор на музикалните форуми Еврофолк TV получи танцова формация Стар Мерак от град Сандански, България. Плакетът на телевизията връчи госпожа Мариана Нуцова, програмен директор на медията. Специалната награда на областна администрация Велико Търново с областен управител професор доктор Любомира Попова беше отсъдена за фолклорен ансамбъл Китка Шарена, село Катунци, България. Старопрестолна грамота за достойно представене
От община Велико Търново с кмет инженер Даниел Панов получи танцов състав Шутлука. От морската столица на България, Варна, наградата връчи господин Георги Чукуров, представител на общината Домакин. Четири от отличилите се младежки колективи в програмата на състезателните форуми получиха препоръка от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ за участие в международен танцов фестивал, провеждан през юли и август в различни градове на Южна Италия. Пътуването и пребиваването на поканените колективи са осигурени по програма Еразъм от основния организатор на фестивала Сдружение Малдивяги Марко Поло Италия. След връчването на специалните награди, церемонията продължи с обявяване на победителите от крайното класиране на 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Третото място на шампионата зае вокална група Перистера от град Пещера, България. Новосформираният състав получи бронзовият медал и бронзовия орфей на националния шампионат. Второто място журито отсъди за детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче, град Кюстендил, България. Съставът получи сребърния медал и сребърния орфей на шампионата, както и титлата абсолютен вице-шампион за 2019. Първото място на 10-то юбилейно издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк спечели представителен танцов ансамбъл Балкан, град Дряново, България. Победителите заслужиха златния медал и златния орфей на шампионата. Титлата абсолютен национален шампион на България за 2019, както и чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Благодаря на организаторите на този хубав фестивал, на журито и на моите танцори. Благодаря! Веднага след обявяването на резултатите от 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2019, вниманието на публиката беше насочено към призьорите в четвъртото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново, България. Третата позиция в крайното класиране зае ансамбъл за автентичен фолклор Капанци от село Гецово, България. Колективът беше награден с купа и диплом за третото място и ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk на стойност 300 евро. На второ място в Световната купа по фолклор Велико Търново 2019 беше класиран музикален театър Амбасадори от Букурещ, Румъния. За колектива бяха присъдени купа и диплом, удостоверяващи второто място, както и ваучер на стойност 500 евро за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. В края на церемонията за награждаването на крайните победители беше обявено и името на състава, спечелил над преварата в четвъртото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2019. Носител на гран-при Световна купа по фолклор Велико Търново за 2019 стана танцов състав Луди Млади, Шумен, България. Победителите получиха голямата купа на форума, диплом за първото място и ваучер на стойност 1000 евро, осигурени от ЕАФ за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk. След спечелване на престижното отличие в две поредни години от състави от Индонезия и Индия през 2019 година, Световната купа по фолклор отново има български адрес. За нас е чест. Аз като ръководител на танцов състав Луди Млади искам да благодаря за организацията, за високата оценка на журито. Повярвайте ми, ще направим всичко възможно да представим вас и всички достойно с нашите танцови произведения. Благодаря още веднъж на всички колеги от СПА. Пожелавам успех, здраве и нови творчески успехи. Благодаря ви! След церемонията по награждаване, 23-я Старопланински събор Балканфолк, 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-та световна купа по фолклор Велико Търново 2019 бяха официално закрити от господин Калоян Николов. Уважаеми гости, уважаемо жури, уважаеми участници,
Бързо минаха тези 10 дена, повече от 3500 участника се явиха на сцените на тези три големи форума. Искам да благодаря, разбира се, на Община Велико Търново за подкрепата, на всички партньори, на медийните партньори, на телевизия Еврофолк. Искам да благодаря на екипа по организация. Искам най-вече да благодаря на всички участници, защото те пазят духа на нашите предци, те пазят нашата идентичност. Официално закривам 23-то издание на Старопланински събор Балканфолк, 10-то издание на Националния шампионат по фолклор и 4-то издание на Световна купа по фолклор Велико Търново 2019. Да ви се честити и до нови срещи! 23-я Старопланински събор Балканфолк, 10-ят Български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-та Световна купа по фолклор Велико Търново 2019 вече заеха своето значимо място в фестивалната история на музикални празници Еврофолк. На раздяла мнозина от участниците изказаха своята благодарност към организаторите и потвърдиха категоричното си намерение да се завърнат отново на великотърновска сцена, както и да премерят сили и в останалите фестивали и шампионати, провеждани под егидата на ЕАФ. Ние сме много доволни от целия екип. Трогнати сме от посрещането винаги, когато сме се явявали. Благодаря ви и успехи! Заповядайте отново, когато имате възможност. С най-голямо удоволствие, убеден съм, че ще се завърнем пак. Благодаря ви и с удоволствие. Сме живи и здрави, пак ще дойдем. Благодарим за наградата, благодарим. Ще се видим отново. Ще се видим скоро. Получихте ли покана за участие в Световния шампионат по фолклор? Ще дойдете ли? Разбира се, ще участваме и в Световния шампионат. Да, ще дойдем, защото харесваме България. Харесваме вашите конкурси, харесваме ЕАФ и уважавам вашия президент. Фестивално лято 2019 предстои. С усилията на участниците и с опита на организаторите, предстоящите фолклорни събития несъмнено ще имат очаквания успех, а дългът към миналото и отговорността пред бъдещето остават сред основните ценности на нашето поколение. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни.